Идва един лек поздрав од Елисеј за неговата съпруга, за Ангелина, и също така за неговия син Тони, и най-вече за неговия брат Тони Турбото, и за Васко Машината. Андо Благоевград, Амаро Елисеј, шампиона, Зареджанен ле, води ни напред. Кад мине тој, става тишина, всички гледат, знаят кој е шеф. Фамилија Стојанови зад него стои, брат до брат, никој не делим. Наштите Марен, Елисеј, никој не пипа. Тука се влиза, ама не се излиза. Елисеј машината отпред, мафија и власт. Стојанови, вие знаете кои сме ние. Сила до крај, којто е с нас, никога не пада. Тони Турбото води, няма назад, којто е срещу нас пада веднага. Амаро право, Васко Машината, Таро Благоевград, рамо до рамо. Трима напред, држат квартала, черното аудо минава тихо с 350 коња, ама след нас остава силно името само ј тежи в нощта. Като се каже става ред, всяка майка Тони не ражда така. Това е кръв, това е съдба, брат за братя, код без изход. Влезеш ли вътре, край до живот. Само и отпред, мафия и власт. Благоевград, знай кой сме аз и братята ми. Фамилија Женгалови, сила до край.